26 02 22 111, песен към политолозите, продължение. Даш род имена се измислят, чрез даш род представката се не все. Под род имена с представките най-добре или най-зле, предобре или презле, добре или зле, или никак. Аполитични политолози, пазете живота си, сбъдвайки призива. Хайде да разгосподваме всички инфинитиви, да разгосподваме и инфинитивното име аз. Аполитични политолози, пазете живота си, сбъдвайки призива. Хайде да усмиряваме умородицата реч, да ни ражда имена, усмиряващи ума. Аполитични политолози, пазете живота си, сбъдвайки призива. Хайде да овластяваме Спасителя на Словото, да спасяваме своя ум от удавяне в плитки идеи. Аполитични политолози, пазете живота си, сбъдвайки призива. Хайде да събереме всички войски в една, която да смогва да сбъдва мира, да заживееме най-добре. Недоизмисъл, реч смиряващия, 22 февруари 2026 година.